Здравейте, аз съм Петър Димитров, организатор съм на фестивала за градска култура и музика A2 Jazz в град София. Ролята ми в проекта Централни хали е значителна, заедно с другите колеги, защото ние формираме Обществения съвет, който се занимава с културната програма на Централни хали и сме много щастливи в нашата роля на куратори на бъдещата културна програма на това прекрасно и историческо значимо място. Обновените Централни хали всъщност правят един невероятен мост между съвременния маркетплейс, ако мога така да се изразя, и историческата стойност на сградата, цялата архитектура и духа на Стара София, която тя носи. Всъщност тази симбиоза между съвременния свят и историята прави духа на мястото наистина неповторимо и мисля, че и вярвам, че това ще е едно от най-привлекателните места в София. Централни хали винаги са имали централна роля в живота на столицата, повече от 100 години. Мисля, че с това ново начало и присъствието на сериозен културен афиш в Централни хали, мисля, че ролята на тази прекрасна сграда и нейните обществени функции ще бъдат много значими не само за района, в който се намираме, но и за цяла София. В момента подготвяме една специална покана към младите артисти на София и не само да вземат участие в селекцията за най-различни музикални, театрални и различен вид сценични изкуства проекти, които ние заедно с колегите от Обществения съвет и Централни хали да можем да селектираме и да изберем това, което да представим на нашата публика, така че очакваме ви. Ето чувате вече, това е първият избран!